Всички искаме да изглеждаме привлекателни и хората да ни уважават, когато минаваме покрай тях. Най-доброто чувство е когато се погледнеш в огледалото и обичаш това, което виждаш. Ако ти се обичаш, и хората ще обичат да бъдат около теб. Това съм аз, когато бях на 18, и това съм аз сега. В това видео ще навляза в дълбочина за това как да бъдем привлекателни както физически, така и психически. Първо, имайте добра личност. Няма нищо по-лошо от някой, който е привлекателен, но никой не го харесва. Имайте хобита, бъдете мили с другите, усмихвайте им се, правете им комплименти и направете деня им. Това е, което кара хората да обичат да бъдат около вас, и вие ще бъдете по-уверени и по-привлекателни естествено, като давате на хората вниманието, което искат. Не се сравнявайте с другите. Това ще ви накара да се чувствате така, сякаш не напредвате, и ще ви кара да се чувствате несигурни. Сравнявайте се с това, което сте били вчера. Има и много пари. Трябва да имаш добри отношения с парите и да разбереш, че парите не са лошо нещо. Не заслужаваш да работиш за Макдоналдс или KFC и да живееш мизерен живот. Важно е да не попадаш в капана на «не искам пари, мога просто да работя за някой друг за минимална заплата и ще съм си добре». Инвестирай в бъдещето си, а не в бизнеса на някой друг. Ти си способен на всичко. Имайте добра среда. Вашата среда ще говори много за вас. Огледайте се около себе си. Ако вашата среда не е чиста, тя ще ви изтощи и ще ви направи по-мързеливи. Ето защо трябва да изчистите вашето пространство, за да имате организиран ум. Нека преминем към най-важното – грижа за кожата. Добрата кожа ще повиши самочувствието ви и ще ви направи по-привлекателни. Хората ви преценяват буквално за една секунда, след като ви видят. Знам, че не е честно, но лицето ви е това, което повечето хора гледат, когато разговарят с вас. Тренирайте! Трябва да тренирате мускулите, които ще ви накарат да изглеждате добре и да се чувствате добре. Необходимо е да тренирате горната част на гърдите, раменете, предмишниците, горната част на тялото и врата. Знам, че умът ви в момента ви казва извинения. Не искам да чувам тези глупости, просто спрете да ядете чипсове и ще ми благодарите за това. Коса. Направете си прическа, която ви подхожда, като определите формата на лицето си. И след това изберете тази, с която се чувствате комфортно. Можете да направите като мен и да си направите бъзкът. Ще спестите пари и това ще ви направи по-мъжествени. Дрехи. Купете дрехи, които ви подхождат, и покажете на хората, че сте този човек. Не носете цветни дрехи като оранжево, червено, жълто, розово. Просто се придържайте към основните цветове, които вървят с всичко. Например, черно, бяло и кафяво. Не се обличайте просто като 6ix9ine. Можете да добавите някои бижута, те ще допринесат към вашия стил. Отворете Pinterest за вдъхновение за дрехи и стил. Зъби. Жълтите зъби и лошия дъх са най-големият червен флаг за хората, особено за жените. Затова ви препоръчвам да инвестирате в електрическа четка за зъби. Ако лошият дъх идва от езика ви, трябва да използвате скрепер за език и да почистите бялата мръсотия, която е в задната част на езика. Лентите за избелване са много ефективни и са евтини. Хигиена. Вашата миризма е най-важното нещо в този списък. Ако сте 3 от 10, когато миришете добре, ще бъде 6 от 10. Така че инвестирайте в парфюм, който харесвате, а не в парфюм, който някой друг препоръчва. И имам бонус съвет, който е да режете ногтите си. Няма нищо по-привлекателно от чистите ногти. Нисък процент телесни мазнини. Когато се храните с високо съдържание на протеини и ниско съдържание на захар и имате 10% телесни мазнини, лицето ви ще изглежда по-стройно и по-малко подпухнало. Така естествено ще станете по-привлекателни. Добро психично здраве. Запазих тази точка до края на видеото, защото искам само хората, които наистина искат да променят живота си, да слушат това. Повечето хора излезнаха от видеото, но вие все още сте тук. Много се гордея с вас. Препоръчвам първо да се съсредоточите върху психичното здраве и след това да започнете да прилагате това, което научихте от това видео. Всички ютубъри искат да ви продадат нещо и да ви дадат малка стойност. Аз мога да продам тези съвети за стотици левове, но го давам безплатно, защото искам най-доброто за вас. Помагам на хората да постигнат най-добрата версия на себе си. Ако се интересувате, кликнете върху бутона «Абониране». Това ще помогне и на двама ни.